Здравейте, приятели, и добре дошли в нашата кухня. Ако харесвате тестени изделия с шоколад, днешната шоколадова звезда е тъкмо за вас. На екрана са изписани всички необходими продукти, но аз ще ги напиша и под видеото. Тестото, което се замесва за нашата звезда, е с мая, така че първото нещо, което ще направим, е да активираме маята, добавяме я в топло, но в никакъв случай горещо мляко, с лъжица брашно и лъжица захар. Разбъркваме добре и оставяме за 15 минутки, докато маята шупне. Ето така изглежда нашата мая, когато е готова, и можем да продължим с приготвянето на тестото. Пресяваме брашното, за да стане звездата наистина хубава и пухкава. Аз замесвам тестото директно върху плота, но ако предпочитате, можете да го направите в купа, а можете да използвате и планетарен миксер с приставката за тесто, както ви е удобно. Правим добре оформено кладенче в средата на брашното. Добавяме яйцето в средата. С пръсти разбиваме яйцето, като се стремим да не развалим стените на брашното. Добавяме част от маята и продължаваме да бъркаме внимателно. Когато се получи такава гъста каша, сме готови да добавим остатъка от нашата мая. Изсипваме и захарта в нея и продължаваме да разбъркваме внимателно. Използвайте шпатула, за да си помогнете при замесването на тестото. Ако желаете, пак казвам, можете да го замесите в купа, където е по-удобно и по-лесно. Когато видя, че тестото е започнало да се оформя, съм готова да добавя и маслото. Продължавам да си помагам с шпатулата за хляб, докато тотално се събере на топка, и след това меся с ръце. Необходимо е да се меси за минимум 5 до 10 минутки, докато стане гладичко, мекичко и е готово за втасване. Ето така искаме да изглежда, преди да го сложим да втасва. Поставяме го в намазнена с олио купа за около 1 час. Върху купата слагаме фолио и кърпа, за да не хване коричка. Добре е в стаята да е топло, за да може тестото да удвои обема си. Ето го и нашето тесто, час по-късно. Набухнало е страхотно, точно както искаме. Изваждаме всичкия му въздух и го изкарваме върху набръшнения плот. Добре е да го претеглим, за да може да го разделим на 4 равни части, или се опитайте да прецените на око.
Набръщнете добре плота, за да е лесно разточването и всяко едно от тези топчета ще разточим на кръг, който е с диаметър приблизително 30 см. Тестото ни е мекичко, еластично и много лесно за работа. Ако ви изглежда, че цялото месене и разточване е прекалено много работа, всъщност не е, наистина става бързичко, повече е чакането, докато втасва. И четирите кори се разточват по един и същи начин, набръшнявайте хубаво и ще ви бъде лесно да работите. За да бъде нашата звезда не само вкусна, но и красива, взех голям съд, с който си очертах правилен кръг, за да мога да направя и четирите кори еднакви. Готови сме да започнем да сглобяваме нашата звезда. Тук ви препоръчвам да започнете да редите корите върху хартия за печене, тъй като иначе преместването върху тава после ще бъде много-много трудно. Намазваме с течен шоколад. Аз използвах нутела. Не прекалявайте с шоколада. Намажете добре, но не прекалявайте, защото иначе, когато започнем да я оформяме, шоколада ще изтече и няма да изглежда добре. По този начин сглобяваме първите три кори, между тях слагаме течния шоколад, а четвъртата просто поставяме отгоре, без да я мажем с шоколад. С помощта на малка купичка или чаша с диаметър приблизително 10 см измерваме центъра на нашата звезда и започваме да режем. Като първо разрязваме на 4 големи парчета, не режем до края, а леко навлизаме в кръгчето, което очертахме в средата. След това всяко парче разрязваме на 2. И всеки триъгълник разрязваме още веднъж. Този път спираме точно на кръгчето, което очертахме, за да получим в крайна сметка 16 парчета. Хващаме два от триъгълниците, като ги завиваме в противоположна посока едно на друго, завиваме два пъти, като първото завиване е точно в началото, откъдето започна нашето кръгче. Продължаваме по този начин, докато получим 8 лъча на звездата. Краищата прищипваме лекичко и ги завиваме надолу. Така оформена, звездата трябва да престои още 30 минутки, да втаса още веднъж, да удвои обема си, след което сме готови да я намажем с разбит жълтък, смесен с лъжица мляко и да я поръсим с захар. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса Целзий за 20 минутки, но я гледайте внимателно последните 5-10 минутки, за да стане този хубав загар. Това е крайният резултат, наистина много красива, а в същото време изключително вкусна. Надявам се, че рецептата ви е харесала и много ще се радваме, ако се абонирате за канала ни и ни дадете палче нагоре, ако харесвате това видео. Благодарим ви, приятели, и до скоро!